беше то, дето открадна Коледата? как се казваше? Турбован. Не. Не се също. Гримчи беше, какво е Гримч? Да, да, нещо Гримч. Представи си него, брат, или нещо по-зле. Ама чакай, това е като не съм се оформена, като си оформя брадата, изглеждам супер яко. Какво ама, да му оформиш, то твоето е сен? Аз се жив да се пробвам сам да си оформя, опитах се сам да си оформя и познаеш какво фак аптах и трябваше цялата релка си. Представи си крадец, пусни си, космите пусни ти се като... Представи си космите ти от хуя на лицето му, брат. Оле. О, има буст, ще го взема. Инфектата е пред мене. Човек, аз психически това ме успива. Този свят оранжия ме успива в момента. Как? Е така, доспами си като гледам. То дори не е оранжево, по-скоро кафяво. Оранжево... Но трябва да си пуснеш като на поп. Смесено. Ако си го пусна като на поп... А, чакай, то до мен има такъв ли, бе? Това е само един по принцип. Ти къде да умри веднага? Аз ще умра веднага. Какви брат, Бриосото не може да тръгне, бе! Аз съм с Бриосо. И аз съм с Бриосо. Аз с Бриосо няма взема повече. Предпочитам да съм бавен и да не мога да карам... и да... мога да карам толкова. Вижте как застанах, вижте какво бавам. Аз взех шил. Никой не мога да те види къде. Бриосото буквално не може да се оправя. Може, ама... трябва да внимаваш какво става. Аз съм с бели знамена, това значи ли, че съм се предал пред това? Да, предавай се просто. Отивай да се предаваш. Да, предал се. Не, няма да се предам. Брата, на те много се разбраха, бе. Защо да издаде спид буста, не невидимост, бе, човек. Иска малко и аз да съм невидим да имам шанс. Аз има, 3 минути. Тук що съзнах, че имам Rainbow Pack. Аз имам италиански, не знам защо. Ай, това Мексика, това Мексика, а не, италиански е. Аз имам Кентай Флаг. Стори ми това на мексиканско. Е, брат, къде се завряха в някакви дюни, чуваме? Въй не мога да изляза, човек, колата ми подскача. Брат, предпочитам мексиканско знаме, бе. Инфектираните са около мене, ужас. Стига на кола. Поправя. Ай, къв е тоя буст, чакай. Я да го взема. Спид буст е... Ти я добавиха всякакви глупости по мапа и сега е по-трудно да маневрираш. Да, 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 определено. Вии, тоя болния скача, брат, идва за мен, разкари се, бе, вирус. Аз какво направих? Аз направих някакъв флип тука. Оле, невероятен си, Фокс. Аз слизам по 60 FPS. Кой си чакали тука? Ти ще чакалиш ли, бе? Аз взех буст. Той е болен, къде? Аз следам тофу. Мале, мале, търкаля се, търкаля се. Ето го и другия болен. Тръклявач си. Чакайте, някой да ми помогне. Аз съм на върха на света. Не знам къде си имам. О, крадеца шилднат. Аз скоро... Окей, аз ще махам. Бата и трима има около мене. Около мене имаше около 5 часа. Проблема на Фабриосто е, че не може да тръгне човек, това не върви. О, не, някой смършал до мене. И е инфектът. Олеле. О, ще пробвам да нещо. Не, брат, трима магонят. Не! Аз съм на инфектът. Това не стана. Добре. Буста ме спаси. Това ми даде инфекцията. След което пак продължи да ме блъска. Той не ми се играеш на малко. Скачвам! Ох, доджа го. Ох, давай само да не факъпна нещо. Факъпнах веднага, като казах да не факъпна! А, моля, брат, не ми се играе. Защо с Бриосото и с Маршали, бе? Това е толкова смотано! Нали? Защо не идват едни нормални офлот коли просто? А дори не ти идва скил, то Бриосото бъгва без да знаеш как да бъгне. Това буквално не може да се оправя в началото. Трябва да развиеш някаква скорост, иначе вдига две гуми. Да, те толкова много бугуци добавиха по мапа, че не може да държиш скорост. Да. Ти буквално тук караш с пет и се опитваш да не се блъснеш или стоиш на едно място и се криеш. Кажете ми, че това е един рунд. Моля те, аз. Не знам, не мога да се натъп. Къде остана? Кой остана? Хванах го. Последно. Найс. Още един моти да се приключвам. Добре. Окей. Това шилт ли? Време е да взема бушче. Ей, тука горе има буст, ама... Докато се кача до него... Имам пътен план. Леле... Той е болния е до мен. Чакай, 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 той буст е мой! Той буст е мой! Не! Не ми работи покледния план. Не мога, не мога да се измъкна. Заклещих се. Не, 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 разкари се, разкари се, разкари се, крадец. Куцак, това ти ли си, бе? Поправиш, бе. Искам да взема буста. Вие къде сте? Аз се заклещих при един камък.
Хайде, започваме. Поправи се. Да, твой си друг път. Добре, аз ще постоя. Разкари се, бе, Коцио. Ела, те да се срещаме при самолета. Аз съм на моста. Не, по-добре да не стоим заедно. Що бе, елате на моста. Аз съм на моста, аз съм до моста. А, отгоре на него е. 4 болни за 0 време, този вирус се разпространява със светкавична скорост, вече 6. Аз сега го говориш, все едно е даден вирус, брат. Да, вирус. Той не тръгна за мене. Той не тръгна за мене. Ти наистина не смащаш. Той наистина не искаше да ме убие явно. Това го казваш като Бойко по националната телевизия, както го лъже за данните за даден вирус. Внимавай, внимавай! Мале, то мина на косъм от мен. Почти. Не беше много бързо, няма. Няма да ме хванеш, не, отказвам. О, не. Той е зад мен. Майко мила. Аз съм много скромен. Коцак насам, коцак! Аз съм скромен. Не, бързо! Не! Там има, които са качи. Ис, бързо ме спаси! Аз това на този мап наистина не мога да го управлявам. А, монстър е. Здрасти, искаш ли да те убия? Не. Добре, той се заби. На другата страна, коце на другата страна, коце на другата страна! О-о-о-о-о-о-о! Къде сте вие? Кажи, къде сте? Къде сте? Къде сте? Къде сте? Къде сте? Точно зад мене! Аз него! Монстър е случайно да си при моста? Ама аз монстър изтрим ли бе? Да, при моста сте. Точно до моста съм хорис. Ай, подхлъзнах се. Ами, аз съм инфектът обаче. Ей, боди си бе. Ами... Прескочи го! Йес! Аз малко не успях. Йес, хвана го. Брат, не мога да бягам още дълго. Всички ме го... Мали, какво се случва зад мен? Некак подскачащи зърбове. Аз тук се закрещи към камъни. Моста е тук, бе. Кой е на моста? О, той ще падне и ще го хвана. Той ще падне и ще го хвана. Добре, че се плъснаха тези. Доджвай! Ай, газ! Какво направим? Нямаше какво да направим, много не знават. Човек, това е невъзможно. Просто е невъзможно. Ай, помагай на всичките! Или този ще се качи? Давай, давай! Давай нагоре! Е, сега го хванахме. Това пич няма никакъв. Хвана го! Не! Това е нищо. Това бях ти бъгнатото, удари го и нищо му стана. Това е чист шит. Да, съгласен. Брат, цъкам си Cyberpunk. Новата! Тя ще умре. Е, коя? Това няма друга. Тя ще умре веднага като я пуснат, бе, човек. Знаеш коя като на Cyberpunk? Че ще умре когато я пуснат? 277! Не, защото няма защита и замудаш или още преден. Откъде си сигурен, че няма защита? Откъде знаеш, че няма? Защото има един сайт, дето прави тракер на всички игри. Да, ама там не са казали дали има защита или няма. Казали са. А те как ще направят сам... Те му умни ли си да направят сам бъде? Играта, да няма му... Играта до 2.22 ще бъде само синглплеер. Защо го правят това? The Witcher. The Witcher 3 също нямаше и така защита и Cyberpunk също няма да има. Добре, ама аз не разбирам защо. Не са направили онлайн, като това е единственото нещо, което ще направи играта за Чех Cyberpunk ще стане също като GTA Line, ще развали всичко. GTA развалиха всичко, ама още игра, това е факт. Защото няма друга. Да. Защото няма друга такава игра с добър онлайн. Не с добър онлайн, а с онлайн като GTA. Това ще е състезание. Аз се надявам, ако е състезание да е рандомно, да мога да почва. О, ти си ще... Аваланч! Кажи ми, че сме скулирани. Аваланч! Ще се пеша отново. Това ще боли. Аз ще изчакам, няма да скачвам веднага. Аз директно скачам. Скачам. Не, не скачаш. Йоло. Ето, перфектно време. Ей са! Давай, давай, монстре! И бе бут на последната кола. Така. Добре. Идва 10 000 коли. Ей са, тука вече не знам. О.
Минах едната кола, но не успях. Как? Тук нямаше два за колени. Всички умряхме. А, брат, това не е възможно да стигнеш до горе без добрешния път. С N се включва First Person, колкото и да е странно. С N? Не е вярно. N. Не, не работи с N. Брат, сам е разсея и не гледах. Не работи, да. Еми, това бе... What? Той е между са го изключили. Няма, той е лукнато. Брат, оле, брат, ама това е наистина просто тъпо. Костеш им задната. Айде, бе! Какво айде, бе, брат, няма да го минеш. Никой няма проблема да е, че не... хората ме блъскат, бе! И мен е също колкото сам, примерно. Брат! О, сега ще кацна точно на колата, нали? Окей, не, имаме успех. Шанс сега. Имаме шанс. Имаме. Тук една групичка сме се събрали. Остра, давай. Право нагоре. Да, на крадец, давай. Лево сърце. Има бут на... Ама... Извинявай, че те бут. Те. Аз ще застана друга. Брат, хората са толкова много, че аз не виждам колите. Ей, бълки малки, разкарайте се! Монстра го виждам на отпред. Тук има много коли. Не, на трето място. Удари ме, врата! Аз още съм жив по някакъв начин. Колите се телепортират! Колите се телепортират! Не, не, Фокс, не ми казвай кое се телепортира. Ще ти покажа после на записа какво се телепортира. При мене колата се телепортира 5 пъти. При мене даже по-зле сигурно от телепорт беше. Това просто не е нормално. Ще умра. Това ме изнерви на макс. Хайде с мило сърце, моля те. Не, вратата. За малко ще е във вратата. Какво? Какво стана, бе? Спасявам те. Знам какво стана, Васе. Знам какво стана. И на мен ми стана същото. Оле, колко са много тия коли. Добре. Аз минавам на косъм. Нищо не ме докосна! Сега имам по-малко коли, вече имам шанс. Брат, мене ме уби нищо. Имам минути и 40. И мене, така ми стана преди малко. Ма не мене, дори не ме удари от лунка. Минути и 40, само напред да тича, няма стигна. О, не. О, не. Това не е последния. Не. Или може би предпоследния. Бях точно. Имаш още време, имаш още един път да пробваш. Така. Васе, аз съм за тебе точно, газа съм ти. Оле, брат, жив съм, жив съм, не паднах, не обрях. Как бе, на моя кран те отнесе? Не, не ме отнесе. Как мога да те отнесе това? Ти за какво мислиш, аз си смях? Добре, може да имам последен шанс. Една кола се чаржа към мен, тая кола се чаржа. Вече нямам шанс. Мене така ме убие една. Вече със сигурност нямам шанс. Аз съм почти най-горе, почти най-горе съм. Един го мен. Умри, бе! Монстър, умри. Падна! Моя падна! Спъна се! Е, край няма става. Не, жив съм! Станах! Как ставаш? Не знам, питай го него. Един го завърши. Какво прави твой герой? Не, искам аз да съм първи, стига бе! Не ми убирай славата! Аз умрях. Това е GG. Това е GG. Омага, ще го стигна! Ще го стигна! Стигна го, втори ще съм. Дай, тичай, гледай го как тичах. Не! Стигнах, аз се спънах и най-вероятно ще умър сега от това, защото не виждам. Оле, не стигнах, не мога да повярвам. Еми хора, това за завършек за клипа, мисля, че е перфектно. Надявам се да ви е хареса, оставете по едно лайкче, ако е така и до нови срещи. Да ти имам и завърши. Хочи да мине номера. Чакай, ти поне имаш завършек, аз толкова снимам. Аз по принцип нямам. Са просто реши, защото един ми се плака, че няма. My heart is...